Щях да купя къща ново строителство край София за 80 000 лева, но това щеше да е много голяма грешка. Представи си къща само на 50 км от София, на 2 етажа, на груб строеж, с дограма дори. Тук звучи чудесно, само че въобще не беше така. Капарирам имота и започва проверка все пак. И в крайна сметка се оказва, че е използвано строително петно на стара къща, но квадратурата на новия строеж е двойно по-голяма. Първи проблем. Втори проблем, стълбището трябва да бъде външно по проект, а на новата къща е вътрешно. И ще си кажеш голям праз, но въобще не е така. Има сериозния риск да не може да озакониш въобще или да те карат да къртиш някакви неща, да изкараш стълбището отвънка, да къртиш стени. Още повече, че се оказа, че един от съседите е проблемен, така че най-вероятно не би подписал удостоверение за търпимост. Също така банките нямаше да кредитират с всички тези несъответствия по-нататъчните довършителни работи по обекта и всички тези неща щяха да ме забавят супер много във времето, дори можеше крайният резултат да не бъде благоприятен. Напиши в коментар ти какво би направил.